Здравейте! С днешното видео продължавам обяснението относно функцията на стягите или на фибите. В момента гледаме как изглеждат тези стърчащи железа от фибите от земята. Това е на втория етаж. Специално снимам от този ракурс, за да ви покажа каква е разликата между долния етаж и горния етаж и на какво да акцентирате внимание. Ето е грешката, която е допусната. Тук, както виждате, има стяги само от едната страна. Само от лявата страна. Предвижваме се надясно и виждаме, че няма нищо. В резултат на което се вижда как е отдала самата колона. Отдаването е повече от 3 см. И това е всичко на всичко в резултат на това, че не е сложена стягата от тази страна. Обръщаме внимание какво се е случило и там, където има стяга. Не е отдало нито милиметър. Плътно за стената. Но и 5 мм да отдаде, това не е страшно. Страшното е, когато е повече от сантим, 2, 3 и така нататък. Тъй като майсторите, които строиха тук, решиха, че няма нужда да се подпира колоната с стяга и от двете страни, както ви показах на втория етаж, резултата не е плачебен, но не особено приятен, който съответно ще ме вкара в допълнителни разходи след това, когато дойде време да се кърти бетона, за да се прави изолацията както трябва. Ето как стягата изглежда отвътре, когато е вързана. Това е от вътрешната страна вързване. Съответно по такъв начин ще видите вързването от външната страна на съответната греда, на съответната колона, която ви показах на втория етаж. Ето така ще бъде вързана. И тя ще удържи плътно самата страница на колоната и тя няма да отдаде. Затова обръщайте внимание на калкански страни. Обязателно трябва да има стяга, която да хваща и едната страна, и лявата, и дясната страна. Ако е хванато само от едната страна, това е грешно. И ето какъв е резултата, до който се стига. Как се прави стяга за калканска стена. Дължината на арматурната тел, по-скоро на арматурните прати, трябва да бъде 2,70. Единия край го засичаме на 1,20 и съответно изкривяваме. Когато се докара до прав ъгъл, трябва да бъде застъпена арматурата, за да може да бъде очукана така, че да се постигне по-добър ъгъл. Възможно най-прав. В противен случай, тухлата, която слагате, и трябва да я застъпи и я изкривява. Ето тук е една тухла, нали? Ето ние тухли, дай мене. От плътниците. Да. Съответно, за да може да бъде хваната точната големина, се слага една тухла от вида, с който вие сдидате. И отново се изкривява. И отново се отчукват ъглите, за да бъдат по-изправени. След което просто се проверява дали тухлата влиза отново. Значи в дадения случай искам малко да се поизправи. Едната е добре, другата иска леко поизправяне. Това ще се постигне отново с тако отчукване
отчуквате тази страна, която е необходима за удължаване и изправяне на дадения ъгъл. И ето, резултата е постигнат. И там нататък, заедно с визарията, съответно върви монтажа на дадените стяги. На така наречените стяги или така наречените фиби от към страна на колоната. За да може колоната да бъде укрепена както трябва и нейната страница да бъде прилепнала плътно и съответно да не отдаде, когато се залива бетона, трябва да бъдат пуснати стяги, които предварително да бъдат зазидани в стената. Ето как изглежда стягите. Това е една обикновена арматура шестица, на които двата края изтърчат навънка, извън колоната, а тук е зазидана вече в самият зид. Ето ги по-надолу. Максималното разстояние между тях трябва да е не повече от 60 см. Ето горе-долу можете да видите какво е разстоянието между едната стяга и другата стяга. В същото време трябва да стърчат достатъчно, че да могат да се свържат, да могат да се стегнат навънка. Горе-долу по този начин изглеждат стягите. Още веднъж функцията на стягите. Ето тези железа, излизайки навънка през колоната, хваща страницата, която се намира от тази страна. По този начин. Отвънка се слага една гредичка, отгоре до долу на страницата. Тези железа се събират и се увиват, така че да стегнат гредичката, която притиска тази страница. Ето как изглежда и от външната страна. Навсякъде стърчат железата, които ще бъдат увити и ще стегнат страницата, за да не избие бетона. Отново обърнете внимание на елончето, което седи и предпазва бетона от врата, която пада. И съответно тя ще бъде изчистена преди да се насъди колоната и да се сложи страницата.